Лимитърът също е вид динамичен процесор. Лимитирането е вид компресия, но с много високо рейшио. Параметрите, до които имаме достъп, са Threshold, Outceiling и Release. Лимитърът, също като компресора, се активира, когато нивото на звука надвиши Threshold. Разликата е, че лимитърът дава възможност да зададем максимално ниво на звука, което няма да бъде надвишавано. Така наречения Outceiling. Както виждате в примера, използвайки лимитър, ние нямаме достъп до атака и рейшио. Но това не значи, че самия лимитър няма такива. Те просто се задават автоматично и потребителите нямат контрол над тях. Лимитърите също могат да бъдат и мултибандови, като принципите на работа са идентични. Докато компресорите се използват най-вече за обработка на единичен глас или инструмент, лимитърите най-често се използват за контрол над нивото на цели продукции, било то музика, филми или предавания. Това естествено не значи, че не можем или че не е правилно да ползваме лимитър върху единичен глас или инструмент. Нито пък, че не можем да сложим компресор върху цяла песен. Практическият съвет, който бих ви дал, е когато решите да лимитирате нещо, да поставите лимитъра на последно място във веригата, т.е. всички други плагини да бъдат преди лимитъра. Понижавайки пиковете на даден звуков материал, динамиката намаля, но гръмкостта се увеличава. Чуйте сами.